от реките, аз си нося топла пита. Вкусни кораби и късмети, както море. Хайде, вълчо, с мен ела, да отидем с вами. Не червена шапка си гриба, няма се да дойда аз сега. Твоята приказка любима, повезът ме убива за беда. Иди при баба сама, аз да продължа за пътя. Добре дошла тук, шапчици червена, гост имаме повиж, овецът храбър, учерпи го с кожи от киш.